Кой е създал България? Христо Ботев. Какво е най-важното нещо за теб в училище? Да ходи да пие кафе. Колко буквички има в азбуката, в българската азбука? 12. Колко? 12. В азбуката има 12. Кой е написал азбуката? Край, до тук съм аз. Знаеш ли? Не, че не знам. Ами, Просто мозък ми спи. Много спящ. в София сме. Кажи ми, кой е най-големият град в България? Не знам. Кой е столицата на България? Не знам. Добре, ела ти да отговориш на този въпрос. Ако той отговори на твоите въпроси, обаче ще го цълнеш по устата. Става ли? Да. През коя година е създадена България? 681. Кой е създал България? Христо Ботев. Не е ли Хан Аспарух? Хан Аспарух май беше, не знам или цар Борис I май беше. Колко букви има българската азбука? 30. Добре, айде една целувка сега да му лепнеш на момчето. Свили си я. Добре. Айде, честито. По-редовно. Влизате ли в час? Да. От утре се стегам и идвам другия път пак и направо ще ги накажа.